Здравейте, казвам се Венцислав Иванов. Занимавам се с автоматизация в продължение на 2 години в фирмата Andromeda Post BG Services, където разработваме софтуер за менеджмент на ресторанти и складови наличности. Преди това имам 1 година стаж като трейнер в Softuni, а още преди това имам 1 година завършване на QA Академия в България. Ще се видим заедно на курса по QA Automation септември 2019 година. Курсът QA Automation е естествено продължение на QA Fundamentals курса, който ще изкарали при Людмила Пенева. В нашия курс ще се занимаваме с това всичките тест кейсове, които сте написали, могат да стартират автоматично и да не трябва всеки път да ги екзекютвате вие. С помощта на знанията, придобити от курса Fundamentals of Programming, вие ще можете да пишете автоматични скриптове, като ще се занимаваме с това да пишем автоматични интеграционни тестове, автоматични end-to-end тестове с Selenium, както и към края на курса ще се запознаем с изработването и поддръжката на Continuous Integration процес за вашата фирма, където ще се екзекютват всички тестове при добавянето на един единствен ред код в проекта. Заповядайте септември месец на курса QA Automation тук в Softuni. Обещавам да се забавляваме заедно.